Здравейте! Пътуваме с колежките към Аксаково. За който не знае, това е нещо като квартал на Варна. Отиваме към цеха на Белостил. Това е една фирма, с която работим за производство на мебели. Ще ни покажат иновативни машини, свързани с производството на корпусна мебел и надявам се още интересни неща. До скоро! Здрасти! Здрасти! Привет, дами! Как си? Супер! Насам ли сме? Сега тук сме в някаква основна Това е зала, машинното отделение, да. Тук става подготовката на самите мебели, като рязане, кантиране, разпробиване, фрезоване. Тази машина, например, за какво е у нас там? Това е гредовия център. Служи както за разпробиване на всички детайли, така и за фрезоване на всякакви елементи. А машината зад теб. Тя зад мен, да, тази? Да, това е пробивният център. Прилича на телефонна кабинка. Да, горе-долу е като телефонна кабинка. С компютър. Тук се разпробиват всички детайли основно. Тази машина също може да прави разпробиване на детайли, но тая е по-бърза. Конкретно за... Тази е по-бърза? Тази е по-бърза, да. Тази е по-бърза. След процеса конструиране се изготвят файлове, които са номерирани с кодове. Всеки детайл си има собствен код, по който се задават програми. Ето, например, ще отворим някоя папка с... Ето, имаме визуализация на всеки детайл, с какви отвори трябва да бъде, с каква номерация и всеки си има автентичен код. Сега тук кантират. Да. Това са пелече плоскости, които се кантират. Тоест, началото изглежда така, след това се слага кант. Нека да видим как точно става. Ето тук е канта. Дали? Какво ще нещо? Да види процеса, той се вижда ударен. Има ли самата машина е една за различните кантове, различните дебелина на кантовете, за една машина и прави настройки и се ги пуска. Машината прави на точен размер всички детайли и разпечатва етикети за всеки един от тях. От тук се определя всеки детайл си с своя код. И по този код вече колегата знае как да го кантира, другия знае кой е детайл и може да пусне програма за него да го разпроби. Да. След преминаването на дадена поръчка през тази зала, на практика става като елементи от IKEA. Да, които после вече да се монтират. А онази машина е там, мисля, че не знам. Това е форматен циркуляр. Какво? Форматен циркуляр. Циркуляр. Да, по-проста машинка. Тя служи за... В момент сега самото рязане, което не е по-простото, къде се осъществява? По-обемното рязане се осъществява на тая машина. Тази, която казахме, е тази. Сега ще пуснем, за да може да си представите как точно стават нещата. Ще им отрежим нещо, да. Ти имаш нещо да кажеш? Да, сега ще почна да почва базово. Добре. Добре. Всъщност всичко се случва с софтуери, нали, които са огромна част реално от основна част, да. Всичко е обвързано с няколко софтуера. От самото конструиране до този процес. Ама пусни етикет дека. И етикет пусни. Пакетен циркуляр, това е форматен циркуляр, който на ръка режеш. Е там. Да. Минаваш на ръка. Масово имат само такъв. Всичкият отпадъчен прах
който генерират машините, се събира отвън чрез големи аспирации и посредством тези тръби, които са разположени по тавана. Само го подава, тя се го взима, тя ще го окрайче. Го окрайче, когато е готов детайла, ето, печата етикет. На него е ясен кой е детайла и какъв е размера му. Стелко, интересно ми е формироването, къде се случва и как точно се случва. Тяхната магия ли? Да. Добре. Естествения фурнир. Естествения фурнир го закупуваме чрез наши партньори, ни формироват цели листи и го вземаме на палети. Тоест той е формирован вече? Да, основната част е формирована. Има детайли, които допълнително се формироват, ще отидем до тази зала, където формироваме, но основно е формирован. И фурнир, който сме си избрали ние. Нали, не е от готовата търговска мрежа, фурнир, който ние сме си избрали. Селектиран, харесал ни, красив, готин, невероятен, страхотен. Тези фурнири са за различни клиенти. За всеки клиент, когато правим цялостно завеждане, поръчваме фурниране да бъде направено от едно дърво. Да няма разминаване в шарки, в структура. Нали, всеки фурнир, понеже естествен фурнир е специфичен. Да. В момента бояджиното. Не работи, защото бояджията вчера са ожени. Браво на момчето. Рисовани детали, които са направени за проба към клиента. След неговото одобрение, реално производственият процес ще стартира. Ето сега, нали, готов детайл в суров вариант, който е импрегниран, има още поне 5-6 технологични обработки, нали, докато стане финиширан. Въртичка. Да. Сега в момента... Къде се боядисва? Това нещо тук се подготвя само. Тук се подготвя? Да. Ето тук вече се боядисват готовите детайли. Това сега е фурнир, естествен фурнир. Това е малко по-сложно от фурнир, да. На практика естествен фурнир, но е дебел блинд, за да може пората да се вижда и в самото структуриране. Да, тук е вече складовата част. Тук вече готовите елементи се съхраняват и как са организирани? Съхраняват реално материали. Нали, в началото се съхраняват материали, понеже отпреди ни е товарната рампа, която посреща типовите материали и се разпределят спрямо клиентите. И тук вече са колегите, които... Момент сега, аз виждам тук и готови неща, нали? Тук, които са излезли от първата зала от машините, тук се опаковат. Тези се подготвят за, на практика за доставка. Тук проверяват. Бат Живко и Бат Ивака сгубяват, да. Преглеждат нещата, всеки проект си е с приложени визуализации от дизайнера, а ако няма дизайнер, са наши. Конструктивни чертежи винаги са наши. Това трябва да стане. Чертежи с пълна гама размери. Да. И тук вие ги проверявате всъщност. Да. Дали всичко е произведено, как е произведено, сглобявате ги, което може да се сглоби тук в цеха, нали, останалите неща вече са. Недоразумения се уточняват, приправя се и трябва да излезе супер качество от тук. Тук е малкият склад. Супков. Мерси. Няма да влизаме много навътре. Малко механизми. Сбирщайн. Виж, Сбирщайн, панти и основи за всеки по нещо. Открий си сам. И отиваме в третата, последна зала. Да. Последната зала всъщност е тази, която също съхранявате готови поръчки, нали така? Да. Тая зала не е ремонтирана. Ремонтът стигна до там. Тя е частично ремонтирана. Скоро ще бъде тя приведена в приличен вид. Тази машина каква е? Това е преса. Реално на нея хапелираме. Хапелирате? Да, хапелираме, подлепяме различни типове материали, правим олекотени крила. Ето сега, примерно тук сме подлепили блинт върху MDF. Това е по-дебел фурнир. Това е 2 мм блинт.
Ето колегата сега ще каже две Това е приказки. Здравко. Той е съдружник на Стилян, но е по-сребежлив и... Изпари се, събери краката.